25 военнослужащи с 3 единици техника разчистват пътя Смолян Пампорово и централните кръстовища на курортния комплекс. През вчерашния ден военнослужащите прокараха път от Смолян през прохода Превала до село Стойките и доставиха храна и лекарства на възрастни хора в село Мугла. Това успяха да направят 22 военнослужащи и 4 единици специализирана техника с ръководител майор Йонко Бочев от 101-и алпийски полк в Смолян. Забавянето на работата по прочистването на прохода Превала до село Стойките стана заради падналите дървета и клони по пътя. Успешно завърши операцията, която започна още в неделя, когато военнослужащите успяха да прокарат път от Смолян до прохода Превала. Шести ден вече военнослужащи от 101-и алпийски полк от състава на сухопътните войски са на първа линия в борбата с снежната стихия в Смолянско. Под ръководство на своя командир полковник Димитър Кацаров, всеки ден откакто е бедственото положение в общината, повече от 20 военнослужащи с роторен снегорин, полева за мекопна машина и друга необходима техника пробиват преспите, извличат закъсала техника, разчистват паднали дървета и спасяват хора от снежният ад край Смолян.